Обаче наши гости в момента в студиото са Николай Цонев, лидер на политическа партия Нова алтернатива, както и неговата заместничка Камелия Нейкова. Здравейте, госпожо и господине. Започваме с следното. Господин Цонев, чухте премиерът. Вероятно сте го чували и преди това, защото го излъчваха много телевизии на живо. Първите ви впечатления, накратко, защото са много въпросите. Първите ми впечатление е, че явно правителството чете сайта на Нова алтернатива, тъй като ние вчера обявихме, че не ще покажем договорите. Ето може да ви го представим. Договор е на български, за разлика от тези договори, които бяха качени от... Аз не съм го виждал, да кажа само на уважаемите зрители. Сега за първи път го виждам. Да видим на коя камера да го представя. На първа камера. Добре, ето започваме да го показваме. Всъщност, докато вие говорите, аз ще го разлиствам. За разлика от договорите, които бяха предоставени на английски език, което предполагам, че се печели време. Първото ми впечатление от пресконференцията на министър-председателя е, че явно от утре България няма да има ток, тъй като ще бъде отнет лиценза на ЧЕЗ, а след като няма лиценз, една компания не може да оперира, т.е. не може да доставя тази услуга. Така ли се оказва в един момент? Ами, той лиценз е за това, за да има възможност да работи. Никъде ли не е писано, че при такива обстоятелства, ако бъде отнет лиценза, до разясняване на обстоятелствата, отношенията и така нататък, трябва да продължи да работи регулатора? Договор е доста обемист, има много подробности, той е за вас. Мерси. Много подробности. Ние сме се подготвили да ви разясним някои неща, но никъде в договора не пише, че има лимитирана печалба. Аха. Всъщност този договор, който касае конкретно продажбата на така наречения пакет Западна България, който включва електроразпределение столично, София област и Плевен, няма нито една клауза, която да се нарече защитна в полза на потребителите, както и такава... Нито една. Нито една. В целия договор няма нито една. Този договор, който е изключен през 2004 година, касае само собствеността на дружествата и прехвърлянето на акции. 2004. Искам само нещо да вметна. Днес премиерът Борисов потвърди точно вашите думи. В този договор също не се касае и за така наречената гарантирана печалба за инвеститорите. Ако това е сторено с по-късно сключено споразумение, то не е част от този договор. И всъщност това споразумение никой не го показва, за да видим кой го е подписал и при какви параметри. Също така прави впечатление, че така наречената гарантирана печалба се съдържа в регулаторната рамка, която е приета от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Тоест ДКЕВР е узаконило на практика този договор и се съобразява с него. Тоест ДКЕВР казва да на тези условия, които България е предоставила на ЧЕЗ. Да, но аз пак повтарям, че в този договор няма нищо повече, освен собствеността върху акциите на предишните държавни дружества. И тази регулаторна рамка е приета доста по-късно. Мисля, че през 2006 година. И това, че икономическият министър обяснява, че ценообразуването на ДКЕВР е некоректно, е безмислено твърдение, тъй като отчета за дейността на тази комисия е публичен, в сайта на комисията е достъпен, а съгласно техния устройствен правилник той се предоставя на Министерски съвет. Именно Министерски съвет в този отчет могат да се запознаят с главата ценово регулиране, където ясно е обяснено как е формирана цената на електроенергията. Какво следва това, господин Цонев? От тук насетне? Ами, аз мисля, че протестите ще продължат. Хората са недоволни. Пресконференцията, която проведе днес министър-председателя, надали ще спре хората, които, освен протести срещу високите цени на тока, вече протестират и против правителството. Съгласете се, че от 600 лева сметка, ако имате сметка за ток и ви намалят 8%, ще бъде почти 50 лева и няма да окаже съществено влияние върху сметките. Това са панически мерки от страна на правителството с цел да се успокои населението. Надявам се, че правителството ще послуша гласа на народа и ще подаде оставка. Не съм съгласен с министър-председателя, че е изгодно за ГЕРБ да има предсрочни избори, защото те, както винаги, са некомпетентни и не знаят, че след като се има предсрочни избори, има служебно правителство, което няма да даде възможност на вътрешния министър да манипулира изборите. Направи ли ви впечатление как министър-председателя Бойко Борисов заяви тогава на пресконференцията, тази част първа ще минава, каза следното: ако някой констатира, че негов съсед краде ток, той да сигнализира където е редно. Опитва ли се в момента Бойко Борисов да настройва хората един срещу друг, само и само да се спаси от ситуацията, която го заплашва? Бойко Борисов, както винаги, битовизира всички проблеми.
Помните, че на времето противопоставяше студентите срещу пенсионерите, работниците в ВМЗ Сопот противопоставяше на други. То е нормално в неговия стил, но мисля, че вече това време свърши. Добре, от тук насетне вие като юрист ми кажете, след като, нали сте юрист? Да. Така, казах преди малко господин Цонев, че ако в края на краищата, като им взимате лиценза на ЧЕЗ в края на деня, т.е. до 24 часа вечерта, можем да останем без ток. Защитена ли е по някакъв начин България спрямо този договор, според ситуацията? Как е възможно това да се случи, след като подобна ситуация имаше в Албания? Там, доколкото знам, тока не е спирал. Ако имате предвид договора, да. този конкретния договор, там няма такава защита. В такава ситуация как да се реагира? Отнемането на лиценза на ЧЕЗ предполага, че държавата трябва предварително да има отговор на въпроса кой ще оперира системата. Но такъв отговор ние не видяхме днес на извънредната пресконференция, така че очакваме неговия отговор. Това е много притеснително. От правна гледна точка, ако ми позволите, бих засегнала въпроса, свързан с хаотичното приемане на промени в законодателството, които касаят в конкретния случай Комисията за енергийно и водно регулиране и Закона за обществените поръчки. Искам да припомня едно обстоятелство. Още през 2010 година регулаторният одит за дейността на ЕРП-тата беше даден след разпореждане на премиера на прокуратурата. Там беше ясно установено, че разходите за външни услуги нарастват в някои случаи дори достигайки до 400%. Тоест, защо сега ще правим промени в Закона за обществените поръчки заради ЕРП-тата? И то при положение, че в последните 2 години се направиха 6 пъти, мисля, че, или поне бяха 6 законопроекта за промяна на този закон, като в 3 от случаите вносител беше Министерски съвет. Добре, господин Цонев, изкушавам се да ви попитам. В края на краищата вие представлявахте НДСВ в предното правителство, а пък иначе този договор, който ми показахте, е сключен от правителството на Симеон Сакскобургготски. Имате ли отношение в случая, защото в края на краищата днес премиера Бойко Борисов обвини всички правителства преди него? Последните 2, т.е. Въпросът ви е резонен. Аз бях министър от 2008 до 2009 година, последната година на предишното правителство. Даже не съм запознат как са сключени тези договори. Този договор беше предоставен от нашите симпатизанти, ни беше пуснат в пощенската кутия. Това го оценявам като жест на доверие към нова алтернатива, че ние може да оповестим този договор. Имаме още други такива документи. Аз даже мога да ви посоча. Какви документи беше пусната една справка за доходите, които получават висши държавни служители в държавната администрация. Това правителство стана известно с своите калинки, които получават огромни възнаграждения. Тук има няколко... Ще цитирате ли някой? Не знам дали е коректно името да спомена, но представител на Изпълнителна агенция по лекарствата при Министерството на здравеопазването е успял да спести от заплати около 190 хиляди лева. Маладец. Казвам спести от заплати, тъй като произхода на парите на спестяването в декларация на Сметната палата се посочва какъв е изход. За какъв период от време? За миналата година. Само за миналата година? Да, а директора на 190 хиляди. На Изпълнителна агенция сортоизпитание, апробация и семеконтрол успяла да спести от заплати и от лихви по други депозити скромната сума от 1 милион 330 хиляди 724 лева. Това е публична информация от Сметната палата. Ние имаме данни за възнагражденията в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Колко хубава тема за Държавната комисия специално. Много ми е любопитно, защото Яна Янев ни даде един отчет, че 56 хиляди лева е била годишната заплата. Нали толкова беше? Точно така, Валю, да. 60 и няколко хиляди, 5450 лева беше заплатата на Ангел Семерджиев месечната. Месечната заплата си е регламентирана в Закона за енергетиката. Така. Тя е в някакво процентно съотношение. 3 пъти средната в енергетиката. Плюс 10% отгоре, да. Да, но спестените суми на някои от комисарите в тази комисия, например, един от членовете за 2010 година има спестяване от заплати 60 хиляди лева. Бивш член, който в момента е заместник министър, има спестяване от заплати 210 хиляди за 2011 година, за следваща година 212 хиляди лева. Всеки месец по 15 хиляди спестава от заплатата. Добре, господин Цонев, няма как в края на нашия разговор вече да пренесеме гледната точка върху това. Вашата политическа позиция спрямо протестите
Вероятно, вие ги подкрепяте, но ще ми кажете, разбира се, и каква е прогнозата ви от тук насетне, как те ще се развият и как ще се отнесат към правителството? Смятаме протестите за справедливи. Хората имат право да знаят каква е истината, защо доходите не им се повишават, защо не са повишени пенсиите през последните 4 години. Имат право да знаят защо сметките им за ток са такива. Скоро очакваме същите протести се появят и по отношение на ВИК-тата, защото и там сметките и топлофикации, набъват. И банки с лихви. Ние се надяваме правителството да осъзнае и самия министър-председател да осъзнаят, че колкото повече стоят в властта и колкото повече злоупотребяват с тази власт, толкова по-сурово ще бъде наказанието от българското общество и от българския народ, да подадат оставка, да се назначи служебно правителство и да има избори, на които ние нова алтернатива се надява да участва успешно. Госпожо Некова, обаче в края на краищата протестиращите не искат да се обвързват с каквато и да е политическа сила, защото това е бил граждански протест. Даже казаха, това не е протест, а процес. Един от плакатите казвам. Цитирам го. Да, така е. Гражданите... Лоша позиция е за всички политици, дори и опозиционни, в случая и извън парламентарни. По-скоро е лоша позиция за бившите политици, тези, които от 20 години участват във властта, а самите искания на протестиращи са явно политически и те търсят новата алтернатива. Но все пак имате и една година вие във властта. Една година само, но сте имали във властта. Да. Добре. Вие ми кажете от тук насетне, каква ще бъде вашата прогноза спрямо правителството, спрямо ситуацията в страната? Виждате ли изход от този казус? Моята прогноза е, че няма прогноза, защото действията на правителството са непредсказуеми. Ако сега кажем, че очакваме всички премиера да подаде оставка, той няма да го направи или ще направи точно обратното. Добре, благодаря ви много за това участие. Аз ще прочета този договор. Всичко добро ви желая и благодарим за тази информация. Много интересно. Ще видим в края на краищата ще остане ли България, половин България без ток. Всичко добро ви желая, господин Цонев и госпожо. Значи ние